нашето решение ще се обоснува по-късно, да използваме първия мандат с наш премиер и да съставим правителство. Обръщам се към всички партии. Избори през август, и това каза и президента на републиката, без бюджет, с изоставено служебно правителство, е катастрофа. Ще предложиме безспорен премиер. Ще го направим утре в парламента пред лидерите на всички партии. И повярвайте ми, избора ни е абсолютно за точния момент, верния момент, това, което българите очакват. А те очакват да се тури ред в хаос. Очакват да заработат еврофондовете и плана за възстановяване. Очакват процедурите по Шенген, по еврозоната да тръгнат. Очакват правосъдната реформа и приемането на законите, които сме поели ангажимент. Затова първо се обръщам към първата, като първа политическа сила към втората. Най-стабилните, европейски. Демокрации работят по този начин. Слагаме на масата програмата, слагаме на масата тези приоритети, слагаме приемлив премиер, който казах, утре ще го съобща, и правиме правителство. Категорично сме решени да го направим. Каквото и да ни струва това. Затова нашия премиер ще е човек, който може да изведе икономиката, индустрията, модернизацията в посока, в която всички ние очакваме. На колегите от ПП и ДБ, ако правиме с тях, дали са политици, експерти, това се договаря. Не ни интересуват нито квоти, нито места, за който и да е от нас. Но то трябва да бъде подкрепено публично от двете партии. Не може нито само на едната, нито само на другата. Ако това не се случи, разчитаме на останалите партии да подадат по същия начин и да споделят тази отговорност.